Страхуваш ли се от самотата? Не дей. Тя е само едно време за почивка и насаме със себе си. Време, което често забравяме да си дадем. Приеми го с усмивка и смирение. Това е твоето време да пораснеш, да помъдрееш, да си помислиш какво точно искаш от живота и да заредиш сили, енергия, потенциал за нова среща, за нови контакти, за нова любов, за нов успех, за нова надежда. Самотата е време на оттегляне, а не време за тъжене, болест и скръб. Самотата ни дава сили, самотата ни дава време за среща с себе си и едва тогава готови и заредени за среща с другите.